Šta pa se snima! Pa se snima! Pali ga! Kaj? Ti ne stačni me! Ti vidiš, ti vidiš! Абе, ей! Kaj Kim? На плажата на залеза. Много е жешко. Не, гледайте, тай ми изневерува. Изневеруваме. Това е стрит файт. Чек малко. Файт! Ай, стрижи рак. Тук дами и господа Мирко Крокап и Йошимиро Ямаши. Спорна снимка! Нима Мирко, стигни го това на земята, бе! Ей! Ай, Сезар! Сезар, нека! Ай, дай си блага ръки, ай! Той ти го продаваме за порно. Дай си блага ръки! Нема. Чак малко и мене, бе! Сниме малко, бе! Той е само люта ракия, нема блага ракия.